pero quématelo. Tenía escuchando un poco de alca, también de la Easy. Un par de mujeres pa' matar la bella crisis. Don Tarre y el DJ más ready. Tire 10 escuela, un poco de Chessy y Eddie. Ando en el bandidaje como el voltaje. Cari de bambino, pégate gata salvaje. Добър ден! Добър ден! Сержант Далавер Аджиев от Крепи от Добрич. Защо мнахте на червено? Документи за проверка. Документите. Не ще ги дам документите. Що не ти ги дам? О, ти си и пил? Къде са ти документите? Да? Къде са ти документите? Не те документите аз. Май ги забравих в кръчмата, Еле? Май. Гледай сега какво ще стане, гледай. Старши! Кажи! Ей сега къв спрях да видиш? Няма документи и пил, именно е червено. Тъй ли? Мали! Пиян ли сте? Как се? Ей сега ще виж какво ще стане, гледай сега. Капитан Авантакис. Документи за проверка. Я духни тук на дрегера. Духни. Сигурен ли си? Да, духай. Стига, край. Що тук е? Старши? Сега, не го видяха. Проблем ли има някакъв? Не, що тук колегата каза, че сте пил и сте нямали документи. Така. Вие ако питате вашия колега, той ще ви каже, че и на червено съм минал. La música un buen